Селе во бяло и со шапка сънливка. Со сънливата шапчета ли си ти? О, да, кажи. Со сънливата шапка съм. А колко съм хубаво в бяло облечена. Къде е котенцето на риската? Как прави котенцето Зори? Искаш да ти кажа мяу, мяу. Да. Там на котвънки. Вънка ли са котета?